Искам да пожелая на всички българи едни много хубави светли празници с любимите хора, с любимите неща около вас са обградени, да сте много здрави, спокойни, щастливи, умерено с алкохола, внимателно по пътищата и една страхотна 2015 година да ви очаква. Вие каквото можем ще направим за това, но се погрижете и вие тя да бъде една така. Не забравяйте обаче, че като свършат празниците, веднага всички сме на работа. И както е казал великия Пейо Яворов, ще ви поздравя с част от негов стих: не дей да очаква и зори, върви, ури, ури, ури. Весели празници и всичко най-хубаво!